Хей! Мръзна ли ти да се чудиш как да помогнеш на детето си да започне да говори? Писна ли ти да усещаш вина, че не разбираш какво иска да ти каже? Или просто искаш да подариш тази Коледа най-ценния подарък – увереността да изразява себе си? Знаеш ли, че можеш да помогнеш на детето си да направи голям напредък в говоренето само за 28 дни, като отделяш само по 20 минути на ден? И не става въпрос за скучни упражнения или дълги изтощителни часове на работа. Всъщност, колкото по-малко се фокусираш върху сложни методи, толкова по-добре. Сега е времето да се възползваш от магията на Коледата и да превърнеш ученето в игра. Забавна, празнична и незабравима. Виждаш как връстниците на детето ти говорят вече ясно, а твоето дете все още произнася отделни звукове. Произнася думи, но са толкова неясни, че само ти можеш да го разбереш. Или отказва да говори, защото се разочарова, когато не го разберат. А ти се чувстваш безпомощна и се питаш, дали не изпускам нещо важно. Тази Коледа, вместо да подариш поредната играчка, можеш да подариш на детето си способността да изразява себе си. Защото всеки ден, в който не предприемаш действия, е още един ден, който пропускаш възможността за голям напредък. Аз съм Вероника Лазицкая, учител, майка на 4 деца и автор на поредица от книги за лесно проговаряне и настолни игри. Една вечер, докато украсявахме елхата, децата си разказваха различни истории, свързани с играчките от елхата. А малката Емили, която е едва на 2 годинки, постоянно повтаряше след тях. И тогава ми хрумна идеята. Ами ако всички майки могат да използват магията на Коледата, за да помогнат на децата си да говорят. Така създадох програмата Аз говоря до Коледа. Уникален комплект, който обединява ученето и празничното настроение, за да помогне на децата да говорят ясно и уверено. Представи си как само след 28 дни, а може и по-малко, детето ти започва да казва нови думи като елха, играчка, звезда, произнася правилно звукове, които допреди това са били предизвикателства. Разказва свои собствени истории, вдъхновени от коледната магия. Включва се активно в разговорите на семейната трапеза. И всичко това, докато играете и се забавлявате. Програмата Аз говоря до Коледа е създадена да бъде лесна за теб и забавна за твоето дете. Включва игра с карти, коледни приказки. С тези празнични карти детето ще учи нови думи, ще развие въображението си и ще създава свои истории. 2 албума с упражнения. Те включват задачи, които помагат за развитието на финната моторика, правилното произнасяне на звукове и изграждането на изречения. Получавате и бонус 200 плюс коледни игри. Тези игри правят ученето още по-забавно и вълнуващо. Те съчетават музика, рими и задачи, които мотивират детето да се включи активно. За да съм сигурна, че взимаш правилното решение, давам ти безусловна гаранция. Ако не видиш напредък при детето си след 28 дни, редовна игра с програмата, просто ми пиши и ще ти върна парите без да задавам никакви въпроси. Да, вярвам толкова много в тази програма, защото съм видяла как работи на стотици майки, а най-вече и на моите деца. Какво е това? Мечо? Мечо. Къде имаме Мечо? Мечо. Може би си мислиш, нямам време. Всичко, което ти е нужно, са само 20 минути на ден. А ако детето ми изгуби интерес, всяка част от програмата е под формата на игра, вдъхновена от празничното настроение. Ще проработи ли за нас? Ще видиш разликата още след първата седмица. Достатъчно е да играете заедно. Майки, които
вече използват моите методи, споделят. Детето ни започва да казва нови думи само след няколко дена. Сега виждам как се усмихва и детето се гордее с това, което може. Това е най-добрият подарък, който успях да направя за тази Коледа. 1 час при логопед струва от 40 до 120 лева. А често програмите за проговаряне са над 200-300 лева. Чакай, нашия пакет, нашата програма струва едва 27,90. По-малко от цената на една вечеря. И най-доброто, тази програма може да се използва както самостоятелно, така и като допълнение за работата ти с логопед. Но има една уловка. Офертата е валидна само до 25 декември или до изчерпване на количествата. Представи си какво ще бъде чувството, когато чуеш детето ти да казва: "Мамо, виж ухата!" или "Искам подарък!" Не отлагай, защото всеки ден е шанс за голям напредък. И най-доброто, включвам и безусловна гаранция, за да може да поръчаш без никакъв риск. Ако до 28 дни не видиш никакъв резултат при детето си, да ти върна парите, без да задавам въпроси. Това е моя подарък за теб. Сигурността, че тази Коледа ще направиш правилния избор. Кликни на линка под видеото и поръчай програмата "Аз говоря до Коледа" още днес. Създай спомени, които ще останат за цял живот. И виж радостта на детето си, когато направи своя най-голям напредък. Тази Коледа може да бъде различна, изпълнена с усмивки, увереност и с първите думи.